2003 година се занимавам с тематиката отпадъци в България и в Европа, също така и с изразходване на публични финанси, устойчиви политики в различни сфери, както отпадъци, така и икономика, така и в някаква степен и енергетика. Моя се падна честта да почна да ви представя големите предизвикателства, които накрая ще ги сведем до предизвикателствата, които са на местно ниво, на ниво община и на ниво страна. Но разбира се, винаги трябва да оставаме с едно на ум, каква е голямата картинка. И голямата картинка е какво е голямото предизвикателство пред всички. Знаете, живеем на една планета, нямаме друга наблизо. Тенденциите са увеличаване на населението, почти 10 милиарда се очакват, може би, 2050 година. Нашата планета все пак има някакви ограничени ресурси, колкото и някой да смята, че те са неограничени, или особено тези, които смятат, че може да има неограничен икономически растеж на една такава планета. И другото нещо е, че всъщност самата планета има някакъв капацитет за възстановяване. Тоест, ние правим някакви неща, изхвърляме отпадъци, тя регенира част от тях, но ако прекалено много я натоварим, всъщност удряме нейните лимити и прекрачваме някои граници, които могат да бъдат, да водят след себе си последици, за които ние дори не сме готови. Част от тези граници са свързани, например, с нивото на парниковите газови, най-вече на въглеродния диоксид в атмосферата, загубата на биоразнообразие, промяната на ползването на земите, включително изсичането на горите. И това в крайна сметка в различна степен в момента сме в тези безопасни полета, в които можем да оперираме като общество. И всъщност трябва да се научим, както ние български имаме една поговорка, да се научим да живеем според чергата си. Тоест няма как да живеем извън капацитета си и извън това, което може да ни предложи Земята. И това вечно живеене на заем, мисля, че много хора са усещали после резултатите на гърба си, какво значи да живееш предимно на заем. И ако това е голямото предизвикателство, може би не се вижда много добре, трябва да се научим как да живеем в границите на нашата планета. Така какво е предизвикателството накратко? Населението се увеличава, потреблението, използването на ресурсите, оттам изхвърлянето на отпадъци, темата днес, влиянието върху околната среда и естествено влиянието върху здравето на хората. Един начин това предизвикателство да бъде отговорено по един начин, това е да преминем към кръгова икономика. Какво значи това? Да преминем от познатия добре на всички модел на добив на ресурси, производство, дистрибуция, потребление и последващо изхвърляне към един модел, при който всички ресурси или поне една огромна част от тях се възстановяват и влизат отново в кръговрата на икономиката. Това значи част от продуктите, които използваме, да могат да бъдат отново използвани, да бъдат рециклирани. Тези, които не могат да бъдат повторно използвани или рециклирани, трябва или да се преустанови тяхното производство, или да бъдат преправени, т.е. да се смени дизайна им така, че те да могат да бъдат рециклируеми, да се използват по-добре и така нататък. Ако това обаче е отговора, къде сме в момента, т.е. какво е нивото? Това е нивото, ако гледаме третирането на отпадъците в Европейския съюз. Данните са до 2014 година. Може да видите, че средната линия, това е, показва 50% рециклиране на битовите отпадъци в Европа. И както виждате, двете зелени блокчета, които са рециклирани и компостирани, 2-3-4 страни са някъде около 50%. Една най-малка част от отпадъците всъщност се изгарят. Една доста голяма част, както от страните, така и от отпадъците, все още се депонират. Тоест всичкото това говорене за кръгова икономика и за предизвикателства, все още
реално виждаме, че нещата са трудни не само за нас. Виждате, че и тези, които са водещи страни, са доста далеч от кръговата икономика. Ако погледнем обаче на ниво жител, колко изхвърля един човек и по какъв начин тези отпадъци се третират, картинката става още по-интересна. Виждаме, че държави, примерно като Дания, изхвърлят огромно количество отпадъци. Въпреки, че рециклират може би 40%, всъщност те една много голяма част от отпадъците ги унищожават, тъй като, ето виждате, да, те нямат почти никакво депониране, но имат доста голямо изгаряне. Отново виждате, че има една повече от половината държави в Европейския съюз, над 50% от отпадъците все още отиват на депо. И както каза Геннадий в началото, рециклирането. Това е рециклирането вече, включващо и 2015 година, т.е. последните актуални данни от Евростат, периодът от 2005 година. И какво можем да прочетем на тази графика? Първо, има три групи страни. Едни страни, които са порядък на рециклиране между 40 и 60% и виждате от 2005 до 2015 година, те са в горната част на графиката, и виждате, че всички те обаче са горе-долу на едно ниво. Тоест няма развитие. Тоест има една стагнация в рециклирането. Това са държави, всъщност, които са известни с това, че една голяма част от третирането на отпадъци, фокусирано към по-малко депониране, всъщност става чрез изгаряне. Тоест, те нямат гъвкавостта, за да постигат по-добри резултати. Втората група държави, тук съм показал Италия и Словения, и главата на Геннадий отпадна малко. Това са държавите, които тръгват от едно много ниско ниво през 2005 година, виждате около 20%, които обаче всяка година продължават да показват по-добри и по-добри резултати. И това са държави обаче, които имат гъвкаво управление на отпадъците и не залагат на изгаряне. Тоест на тях не им се налага да хранят тези големи инсталации, ами имат възможност по различен начин спрямо спецификата местната да управляват своите отпадъци. Това по-късно днес ще видите колко по-полезно е, особено за общините, които търсят обикновено гъвкавост в това, което правят. И последната група, която всъщност тук за момента само съм сложил България, защото не исках да претрупвам графиката, но тук си държави като Полша и като Румъния. Виждате, че ние от 2005 до 2015 в общи линии напредваме много, много бавно, с по около 1% година, и е стабилно, но недостатъчно, за съжаление. Какво обаче правим в Европа, за да отговориме на тези предизвикателства? Стагнацията в едни страни, стагнацията в други страни, като България, защото ние в крайна сметка една голяма част все още се депонира и всъщност ние не сме мръднали поради ред причини. Европа още от 2011 започва... Давам по-скорошните неща, но знаете, че законодателството за управление на отпадъците от 70-те години в Европейския съюз. Но давам по-новите неща, които са свързани с идеята за кръгова икономика, свързани с идеята за ресурсна ефективност, с това, че много по-ясни са вече индикациите, че трябва да се справим с климатичните промени и така нататък. Тоест, неща, които влязаха и в стратегията Европа 2020, това е пътната карта за ресурсна ефективност. Имаше 7 тематични стратегии, една от които беше за ефективно използване на ресурсите. След това рамкова програма номер 7 за опазване на околната среда беше един от основните инструменти за прилагане на политики. Платформата за ресурсна ефективност, която даваше възможност на страните и на други заинтересовани страни да обменят опит и практики и да напредват в постигането на целите. Европейските фондове. От 2007 до 2013, знаете, фокусът беше предимно в България, специално за изграждане на инфраструктура, предимно депа. През втората половина, от 2014 до 2020, виждате, че в момента се повече се върви към по-гъвкави инсталации за компостиране, по-малко депониране.
подкрепа дори за разделното събиране, макар и може би не в размера, който ние бихме искали, а може би и вие бихте искали, защото това е възможността за гъвкавост, която имате, но ако нямате възможност да кандидатствате за финансиране, има общини, които просто не могат да свършат тази работа. Ще се спра кратко на три по-нови неща. Комуникацията на Европейската комисия за изгарянето, която е от януари тази година, позицията на Европарламента от март тази година по пакетът за кръгова икономика, който ще се приеме до края на годината, може би до есента, чието преговори между страните членки, парламента и Европейската комисия течат в момента, тази седмица и следващите седмици. И всъщност на краят на тези дискусии ще имаме един законов пакет, който ние после тук ще трябва да прилагаме. Комуникацията за изгаряне, въпреки че не е задължителен документ, казва няколко много важни неща. Че когато инвестираме в инфраструктура, тя трябва да се гледа в перспективата на кръговата икономика, трябва да се гледа в перспективата на йерархията на отпадъците, кои са най-приоритетните неща в тази йерархия. Знаете, предотвратяване, повторна употреба, рециклиране, компостиране. И всъщност първостепенната приоритет, който трябва да се дава при инвестициите, трябва да бъде точно в посока на предотвратяване и рециклиране. Вторият момент е, че много ясно се казва, че смесените отпадъци вече не трябва да се гледа на тях като ресурс за добиване на енергия. Защото те са много по-ценен ресурс като материали, а не като енергия, защото когато вие изгорите един продукт, вие всичката енергия, която е вложена още в началото на изкопаването на ресурса за този продукт, производството му, дистрибуцията, потреблението, всичката тази енергия трябва да бъде вложена отново, за да бъде произведен този продукт. И за това комуникацията на Европейската комисия казва, че публичната подкрепа, включително финансовата, трябва да се оттегля, което значи, че общините, които са в повечето случаи хората, които управляват тези публични средства, естествено министерствата, трябва да фокусират финансиранията в приоритетните нива на йерархията. И това е много ясно казано. Да, не е законово изискване, но е ясно на къде отиват нещата. Какво поиска тези дни март месец Европейския парламент? Той поиска много по-ясни и по-амбициозни цели, много по-ясен подход как се пресмятат количествата за постигане на тези цели. Едно от нещата, които поиска Европейския парламент, да има единна методика за изчисляване на количествата. Спомняте си, че в 2008 година, като влезе законодателството, рамковата директива имаше 4 варианта за изчисляване на целите за рециклиране и всеки можеше да избира, което правеше много трудно сравняването между държавите и така нататък. Третият момент е задължително, ефективно, разделно събиране и без вратички. Това е основата на промените, които се искат и това е основата, която ние се надяваме наистина да залегне за бъдеще. Повече изисквания за разширена отговорност на производителя и схемите, които те прилагат, наистина да покриват пълните разходи. Това е много важно, тъй като в крайна сметка в момента и в България разделното събиране де-факто се прави чрез системи от схеми за разширена отговорност на производителя. И всъщност, поради това, че може би до някъде средствата не са достатъчно, знаете, че голяма част от територията на България въобще не е покрита с такива системи. Мерки и цели за предотвратяване са нещо, което допълнително целят да амбицират държавите. Тук съм се постарал да ми направя едно сравнение, което сега няма да минавам през него изцяло. Презентациите после ще може да ги ползвате. Съм се опитал да ви покажа нагледно какви неща иска парламента, които обикновенно са по-амбициозни от това, което предлага Европейската комисия. И виждате, че те дори предлагат цели за повторна употреба на опаковки, цели за рециклиране на всички опаковки да бъдат по-високи, между 70 и 80%, цели за намаляване на отпадъците, насърчителна цел за намаляване на хранителните отпадъци. Установено е, че над 30% от отпадъците в Европа от храната се изхвърля всъщност като хранителен отпадък.
А в страни като Швеция, например, цифрите са още по-големи. И това е, меко казано, безобразие. Така, естествено, едно от нещата, които всички много ги интересува, е какъв ще е размера на това, което може да изхвърлим в едно депо, тъй като всички знаем, че ние все още сме доста зависими от този метод. Ими изискването според парламента, това, което искате, 5% до 2030 година. Може би е прекалено амбициозно, но преговорите в момента се водят. Позицията на страните не мога да ви я кажа изцяло, но ето мога да ви кажа в момента, това е най-актуалната позиция относно целите за рециклиране на България в момента. И всъщност ние не подкрепяме цел от 65% рециклиране за 2030 година. Тази карта, между другото, я има онлайн, интерактивна, и вие в момента може по всяко време да видите всяка държава от Европейския съюз в каква позиция спрямо предложенията за кръгова икономика. Най-важните промени. Правилното прилагане на йерархията, която преди беше препоръчителна, сега се говори за наистина фокус върху нея. Както казах, и финансирането трябва да е спрямо нея. Задължителното разделно събиране. Естествено, намаляването на остатъчните отпадъци, това, което отива за депониране. Много ясен подход спрямо инфраструктурата. Тя трябва да бъде гъвкава. Финансите за депониране, т.е. средствата за сметища и за изгаряне ще намаляват. Както ако сте забелязали, и парите за пътища намаляват през втория програмен период, за третия със сигурност няма да има. Така ще бъде и по отношение на отпадъците. Тоест ние трябва да търсим средства от такса смет, крайна сметка. И затова ние, докато имаме възможността да ползваме европейските фондове в тази посока, би трябвало да наблягаме върху това, да направим инфраструктурата такава, че тя да бъде гъвкава спрямо възможностите на общините. Амбициозни цели. Може би за някои, за България да, явно, за някои държави не. И разбира се, много ясни дефиниции. Какво са битови отпадъци, какво е рециклиране, къде се измерва рециклирането е много важно, защото в България и на много други места, естествено не само. Тук практиката е колкото разделно сме събрали, толкова разделно сме рециклирали. Тук ще има много ясна дефиниция, която много вероятно да се фокусира върху крайното рециклиране, т.е. количеството битов отпадък, което влиза в инсталация за рециклиране. Което е много амбициозно, но това е нещото, което наистина показва ти рециклираш или не. Предизвикателството, как да постигнем всичко това в България? Първото нещо, нека сме амбициозни и позицията ни на страната да не е като на изоставаща, ми да кажем да, наистина трябва да имаме амбициозни цели и да се заловим за работа. 12 години имаме разделно събиране, в тях какви са резултатите. След това правилно въвеждане на законодателството, което ще се приеме есента, ще имаме 24 месеца, в който е добре нашето законодателство да максимално да точно да отразява европейското, а не да си залагаме вътрешните вратички, които после се атакуват от Европейската комисия като нарушение на законодателството. Третото нещо, разбира се, е добро разделно събиране. Без добро разделно събиране няма да постигнем нищо от тези цели. Това трябва да е станало ясно на всички вас през всичките тези години. И, може би, една от следващите стъпки е да преминем към такса смет, базирана на количеството, което изхвърляш. Благодаря.